Спрете да романтизирате дистанционната работа. За поколението Z не всичко е кафенета и свобода. Изолацията е реална. И става все по-зле. Нека бъдем реалисти. Работата от вкъщи може да се чувства като свобода, но за поколението Z често е просто самота. Без офис лакардии, без спонтанни чатове, само ти, твоят екран и може би котката ти. Пропуснали ли сте менторство? Това е голям проблем. Без истински ролеви модели, изграждането на умения и увереност става трудно. Разбира се, дистанционните работни места обещават гъвкавост, но чувствате ли се винаги на линия? Това е прегаряне, което се прокрадва, докато все още сте по пижама. И ето най-важното. До 2026 година се очаква подкрепата за психичното здраве на младите професионалисти в България да скочи. Очакват се повече коуъркинг пространства, офлайн клубове и местни общности на поколението Z. Университетите и местните групи се активизират. Но ако фирмите и институциите не се отнесат сериозно към подкрепата за психичното здраве, рискът от изолация и прегаряне само ще продължи да расте. Дистанционната работа е тук, за да остане. Но истинската връзка. Това е, от което поколението Z в България се нуждае след това.